Как познаването на българската история ще помогне на нашите състезатели, част 2. Съществуват страшно много факти, които могат да накарат всеки един български състезател да се гордее страшно много за това, че е българин и да се мотивира за всяко едно международно състезание. Първият календар в света, който и до ден днешен е най-точен, дори китайският е взаимстван от него, това е българския календар. От друго, когато хан Тервел спира арабите при Константинопол. Значи хора, това е било наистина една велика битка, защото тяхната армия е била страшно голяма. Нашата е била в пъти по-малка, обаче смятайте за какви здрави мъже е ставало дума и какви подвизи наистина. Великата бивша Римска империя, така наречената Византия, която години наред всъщност ни е плащала годишен данък и то изцяло в злато, в диаманти, най-различни съкровища и ресурси. Ти представяш ли си, ние побеждаваме тогавашните велики сили и ги задължаваме към нас. Това е просто наистина велико, това е само повод за гордост. Така че, знай, че нашия български ген е много стар и той все още помни своите подвизи, които е правил в миналото. И аз не мисля, че сме хора от втора употреба. Затова не сме нещо по-малко от чужденците. Даже ние имаме много по-голям потенциал от тях. Естествено, ако ти е харесало видеото и ти е било полезно, харесай го, споделяй го и ме последвай.